Здравейте и добре дошли в криминалният YouTube свят. Много се радвам да ви посрещна повторно в канала. Днес имаме една изключително важна тема, която държа да обсъдим от много дълго време. Това е началото на една нова поредица, която искам да бъде представена като серии от видеа. Заедно с моите последователи в Instagram избрахме това име за мистериозна поредица тогава. Никой не знаеше за какво става на въпрос. И повече от година, аз отлагах това нещо. В Сянка обсъждаме тема, която дълбоко засяга всеки един от нас, и това е как да се предпазвате ефективно от опасни хора. Как функционират техните умове при избор на жертви и какво можем ние да направим, за да разпознаваме прецизно притеснителни шаблони, преди да е станало твърде късно и нашият живот да се окаже в жестока опасност. В свят, който е непредсказуем, е от съществено значение всяко едно човешко същество, без значение от пол, възраст, раса, социално положение и други фактори, да се запаси със знания и умения, които могат да помогнат значително за безопасна ориентация в днешния жесток свят. Искам да използвам платформата си точно за това. Имам я, вярвам, че е моя отговорност да ви предам поне по-голямата част от знанията, които аз лично имам и това, което съм научила през годините. Поредицата беше замислена преди повече от една година, но старта и, признавам си, беше много силно повлиян от случващото се в нашата страна. България продължава да брои, да попълва черната статистика с жените жертви на насилие. След поредния случай на тежък побой от бившия съпруг, извършен на улицата пред очите на 4-годишния им син, изпратихме седмицата с поредната шокираща новина. Животът на 32-годишната Кристина беше отнет от бившия й приятел. Жената се е страхувала за живота си и оставила бележка, в която пише, че ако нещо се случи с нея, трябва да се търси бившия й партньор. Помните ли Евгения, жената в куфара, жестоко убита и нарязана на парчета от мъжа си? Или да ви припомня за най-скорошният случай, предизвикал отново масово публично възмущение. Дебора, жестоко обезобразена от приятеля си. Порочен цикъл в нашата държава, където жертвите не могат да намерят утеха, подкрепа и справедливост от правоприлагащи органи, чието минимум трябва да е точно това. За какво съществува тази система, ако тя дори не е способна да направи минимума, който се изисква от нея? За колко още потресаващи истории трябва да чуем в медиите, за да се промени нещо? А колко тези истории, сходни по жестокост, сходни по насилие, сходни по ужас, най-вероятно даже не сте и чували за тях. Те остават потулени. Кодирано ли е насилието в нашата народопсихология? Изобщо готови ли сме за тези разговори? Целта ми е да ви помогна да се научите да се защитавате по-ефективно, да ви дам жизнено важни знания, информация, базова информация, която всеки човек трябва да има. Според мен това всеки трябва да го знае. Не можем да отречем суровата реалност, с която безброй жени се сблъскват всеки ден. Страхът да се прибират сами, безпокойството им да се върнат от дома след свечеряване и товара, който носят, знайки, че безопасността им навън е застрашена двойно повече, само и единствено заради това, че са се родили жени. Това са вашите майки, сестри, баби, верни приятелки и съветници. Всеки акт на насилие срещу когото и да е било е не само атака върху самият човек, но и удар върху нашето колективно съзнание. Има спешна, неотложна необходимост да се изкоренят токсичните нагласи, които увековечават това насилие. От огромно значение е да образоваме децата си и от нас зависи новото поколение да расте, разбирайки значението на емпатия, нежност, състрадание, взаимно разбиране, съгласие. Това трябва да е минимума наистина. Докато вървим напред по този труден път към изкореняване на насилието, не трябва да забравяме, че тази битка няма как да изпечелим сами. Имаме нужда от институции, от правоприлагащи органи, които да са на наша страна. Разбира се, те трябва да се обединят и да използват властта, която имат за общото благо, но за огромно съжаление, аз имам чувството, че това е доста далеч в нашето бъдеще. И докато това е така,
Това, което аз мога да направя за вас, е да ви дам жизнено важна информация. Какво трябва да знаете, от кого трябва да се предпазвате. Видеята, които ще публикувам, сериите от видеа, които постепенно ще излизат, трябва да служат като щит за всеки, който иска да извлече информация от тях, докато аз лично не видя позитивна промяна. Ако поредицата в сянка може да помогне дори само на един единствен човек, аз ще съм повече от щастлива и ще се чувствам сякаш съм изпълнила мисията си. Ще разделя информацията, която предстои да ви представя на серии, защото ще обсъдим доста различни теми по сложност и по тип. Така ще ви е по-лесно да се концентрирате в запомняне на тънкости, вместо да се чувствате сякаш сте дошли на някаква много проточена, дълга, безполезна лекция. Знанието само по себе си, уверявам ви, е ключът към адекватна защитна реакция на първо място. Така че настанете се удобно и ако имате желание, дори може да си водите записки. Абсолютно всичко. Целият набор от информация, който ще видите в тези серии, е базиран на научни изследвания, на статии и на книги, които са написани от професионалисти. Трябва да добавя, че аз нямам квалификациите все още, в процес на обучение съм. Това, което имам обаче, е онлайн платформа, знания и умения да представя темата, да синтезирам информацията по такъв начин, че да достигне в най-достъпният и лесен вид до вас. Създаването на поредицата ще помогне и на мен да затвърдя всичките си знания. За тези от вас, на които им е важно, ще оставя списък с абсолютно всички източници, които съм използвала за създаване на поредицата в описанието, което е под клипа. Ако искате, проверете го, прочетете книгите, прочетете статиите, прочетете научния материал. Оставям материалите за всеки, който иска да чете повече и иска да се обогатява двойно съзнание. Нарцисистът. Толкова често срещан личностен тип, развил феноменални способности, да се скрива повече от ефективно и да дърпа конците почти незабелязан. От всички етикети, които са небрежно подхвърляни в обществото, нарцисист вероятно е един от най-използваните. Това е популярен термин с древен произход, идващ от гръцкия мит за нарцис, красив млад мъж, който се влюбва в отражението си. Много хора вероятно виждат нарцисистът като някой човек, който кръщава хотели на себе си, постоянно се хвали напред-назад, но видът нарцисист, за който ние говорим в тази поредица, е много отвъд себеизтъкване и самовлюбеност. Той може да действа незабелязано почти по начини, които застрашават нашата безопасност и тази на близките ни хора. Зигмунд Фройд, който е основател на психоанализата, пръв изследва идеята за нарцисизма в академична работа, която публикува през 1914 година. В нея Фройд разграничава две форми на нарцисизъм – първичен нарцисизъм и вторичен нарцисизъм. Първичният се отнася доста силно до егото или по-скоро естествената наклонност на един човек да служи на собствения си интерес като цяло. Това са качества присъщи на всеки един индивид, особено в ранна детска възраст. Вторичният нарцисизъм обаче е описано, че се отнася до прекомерна или патологична загриженост за себе си, което води до липса на загриженост за всички останали и неспособност за формиране на здравословни междуличностни отношения. Тук настъпва и разделянето. През 1968 психологът Хайнц Кохут разширява идеите на Фройд и въвежда понятието нарцистично личностно разстройство или NPD. Това е отделна психологическа диагноза – патология, която може да се проявява много различно при мъжете и при жените. Според изследвания в сравнение с мъжете, нарцистичната женска личност е по-вероятно да включва дълбока несигурност, ревност и съперничество с други жени, като често ги вижда като заплаха или конкуренция. Представете си се едно властна свекърва. При мъжете нарцисисти обаче е открито, че те са по-склонни да експлоатират другите по доста по-жестоки начини и се чувстват сякаш имат право на определени привилегии или
начини на поведение. Те са много по-склонни да проявяват грандиозност, силен глад за власт и надмощие и са двойно по-агресивни от жените нарцисисти. Но нарцисизмът не опира само до грандиозно себеизтъкване и завишена самооценка, което е присъщо за най-честият тип от тях, и това е откритият нарцисист. Когато говорим за нарцисизъм, най-често може да срещнете лицето или архетипа, така да го нарека, на откритият нарцисист, който обожава внимание, постоянно се себеизтъква, преследва нарцистични нагони без да се интересува как това би повлияло на някой друг. Всъщност обаче има няколко различни типа нарцисисти, които експерти са изследвали и знаят, че съществуват, и сега ще изброим тях. Прикритият или уязвимият нарцисист е точно противоположен на откритият. Вместо да жадуват за светлината на прожекторите и постоянно възхищение, прикритите нарцисисти са склонни да бъдат срамежливи, самоунищожителни и свръхчувствителни към това как ги възприемат. Заедно с това и доста завистливи. Те често смятат, че тяхната болка и страдание е най-лошата и техните проблеми са по-значими от тези на всички останали. Прикритите нарцисисти са много добри в адаптирането в социалната среда. Всички нарцисисти са добри, но прикритите са доста добри. Те използват тази тяхна тенденция да се самосъжаляват, да търсят състрадание, да смятат, че това, което на тях им се случва, е най-важно, най-значимо, всички трябва да им обърнат внимание и така спечелват и се опитват да примамят малко или много хора, които са по-състрадателни, имат желание да помагат и ги изтощават до дупка. Церебралният нарцисист извлича самочувствие от интелекта си. Те вярват, че са по-умни и по-специални от всички останали и много често обичат да изтъкват това нещо. Обожават да посочват недостатъците на другите, ако е възможно това да се случва на публично място, за да ги унижат, е перфектно за тях. Церебралните нарцисисти открито демонстрират пренебрежение към по-ниско интелигентните от тях, които в тяхната глава са абсолютно всички, и много обичат да ги унижават и да го посочват и един вид да им се подиграват за това. Подхранването на техният нарцистичен нагон идва от интелекта им. Това, че те са много умни, имат много познания, всички други са глупави и са под тях. Това е основно нещо, което нарцисистите по принцип правят. Но ще го разбием по-обстойно малко по-нататък, когато видеото прогресира. Соматичните нарцисисти подхранват нарцисизма си чрез реакциите на всички останали към техният външен вид или много често срещано чрез сексуални завоевания. Те са склонни да се обсебват от това как изглеждат цялостно, включително силно от теглото, и често критикуват другите въз основа на техният външен вид като единствена критерия. При този тип нарцисизъм тази обсебеност от външният вид може да доведе всъщност до много сериозни състояния, в които тези хора съсипват собственото си здраве, за да изглеждат по определен начин, да бъдат възприети по начин, който те искат обществото да ги възприема. Духовен нарцисист използва религия, собствените си вярвания или техните виждания за света, за да може да контролира другите, да всява страх от тях или много често срещано, да оправдае своето вредно поведение. Паразитният нарцисист проявява всички свойства на нарцисизма, но този тип иска и търси някого, който да се грижи за него. Тези хора се подхранват от един основен гостоприемник или от всеки, който им даде тази възможност. Търсят силни, интелигентни и успешни партньори, които да заемат челна позиция в отношенията. И паразитният нарцисист се чувства страхотно, когато вижда, че ответната страна прави всичко в негова чест, и това подхранва още повече този нагон. Стигнахме до най-тежкият тип нарцисизъм, на който в сериите ще обърнем специално внимание, и това е злокачественият нарцисизъм. Експерти го описват като смесица от нарцисизъм и антисоциално разстройство на личността. Човек с злокачествен нарцисизъм проявява симптоми на нарцистично личностно разстройство. Подобно на откритият нарцисизъм, злокачествените нарцисисти постоянно желаят внимание и похвала, обаче поведението им за задоволяване на тази нужда е крайно и опасно. Често срещани признаци на злокачествен нарцисизъм включват проявена параноя, постоянно чувство, че някой критикува, че постоянно някой чувстват се, че постоянно някой е срещу тях, изключително агресивни са, когато са изправени пред критика, нямат възможност
да се справят с критика, садистични са и изпитват удоволствие от това да причиняват болка на някой друг. Държат се агресивно и може би едно от най-страшните неща е, че тези хора с злокачествен нарцисизъм са изключително отмъстителни. Те няма да спрат докато не ви съсипят. Важно е да отбележа сега, че въпреки, че има това, което ви изброих, различни видове нарцисизъм, начин на проявление на това заболяване, има само една единствена диагноза и това е нарцистично личностно разстройство. Това е, когато е злокачествено проявено. Интересен факт, който искам да спомена е, че много често тези личности не получават официална диагноза, защото за да се случи това нещо, първо нарцисистът трябва да си признае, че нещо не му е наред. Това е почти невъзможно за нарцисиста. Той не го прави. Броят личности, които имат това заболяване, но го осъзнават и се опитват да го лекуват, всъщност са изключително малко. Смятам, че и без друго има твърде много стигма покрай тези хора, така че искам да отделя време да поздравя всеки, който страда от това заболяване, но се опитва активно да го лекува. Това изисква изключително много кураж за един нарцисист. Затова искам да го кажа. Моля ви, не използвайте тези неща, които ще обсъдим в сериите срещу хора, които имат нарцистично личностно разстройство, но се опитват да го лекуват. Наистина. По какъв начин оперират тези личности? Нарцисистите се интересуват само и единствено от себе си. Докато един човек може да обожава вниманието, да обича да получава комплименти, нарцисистът ще направи всичко възможно, за да го получи. По някой път, използвайки нечисти методи и наранявайки други хора в процеса. Той е готов да манипулира хора и ситуации, за да получи признание или внимание. Докато аз, примерно, работя усилено, за да бъда успешна, всеки ден стоя на компютъра по 8 часа и се трудя, нарцисистът е готов да лъже, да потъпче другите, да прави нечисти планове, само и само да стигне до успеха, без да се интересува по какъв начин това ще повлияе на всички хора около него. Нарцисистите търсят и се стремят към власт заради статута и вниманието, които идват с нея, докато другите са водени от желанието да развият пълния си потенциал. Нарцисисти могат да бъдат открити във всяка прослойка на нашето общество. От позиции във властта, това е много често, до екипа от колегите ви. И може би най-ужасното в семейството ви. Нарцисизмът не е същото като увереността. Забелязвам, че много хора объркват тези две неща и по този начин много лесно попадат в капана на нарцисиста. Истинската увереност отразява по тих начин, подчертавам, по тих начин, възхитителната сила на характера на един човек. Увереността, която нарцисистът показва, всъщност е арогантност, което е комплекс. Те имат дълбоки комплекси. Това е недостатък на нарцисистите, който те осъзнават, но не лекуват, който води до грандиозни прояви, постоянно хвалене и арогантно преследване на собствените си цели. Като деца абсолютно всички преминават през такава фаза, в която чувстват, че са център на света и на техните желания задължително трябва да се обърне внимание. Те трябва да бъдат изпълнени. А когато това не се случи, започваме да плачем, да се тръшкаме, че не е станало на нашата. Фройд всъщност засяга това в ученията си доста обстойно. Нарцистичните личности всъщност никога не надрастват тази фаза. Запомнете го така. Те са като малки, недоволни деца в тела на възрастни хора. Как обаче можете да забележите нарцисист ефективно? Да изглеждаш добре във всеки смисъл е жизнено важно за тях. Нарцисистите са много наясно с външния си вид, как се представят пред света, което пък, както ви казах, може да доведе до фанатизъм или чисти болесни състояния. Фитнеса спира да бъде посещаван само с единствената цел да се чувстваме добре, да живеем по здравословен начин, а фитнеса започва да се посещава само защото трябва да види нарцисиста как ще реагират другите хора на неговият външен вид. Тоест фитнеса служи вече само и единствено за подхранване на нарцистичен нагон. Това е всичко.
Това е така, защото нарцисистите използват главно външния си вид, как се представят пред света, за да влияят на другите. Те искат, като влязат в дискотеката, като влязат на събирането, всички да обръщат глави към тях, всички да знаят, че те имат най-скъпото, най-голямото, най-хубавото от каквото и да е било. Без значение дали това е някакъв предмет, скъпа кола, красива жена, към която те прикрепят стойността си. Когато е човешко същество до тях, тук е моментът, в който нещата могат да станат страшни, защото те възприемат дори едно човешко същество като тяхно притежание, освен колите, парите и всичко останало. Тъй като виждат себе си като уникални, перфектни, най-великите, нарцисистите имат склонността да смятат всички останали като по-нисши от тях. Те са майстори в това да принизяват другите, за да могат да издигнат себе си. Те изключително умело забелязват други несигурни личности, защото дълбоко в себе си те са точно такива. И избират точно тях, такива, които ще се подадат по-лесно на тяхната манипулация, ще реагират и ще отговорят на начина, по който те вече са предвидили. Нарцисиста иска да контролира абсолютно всичко, всяка една ситуация, иска да контролира вашата преценка за него. Често в динамиката на човешките отношения винаги има по един човек, който иска да бъде воден и един, който да води. Нарцисистите обожават точно тази позиция на власт. Разбира се, един индивид, който се чувства сякаш превъзхожда другите, ще има ограничена способност за съчувствие или изобщо няма да има съчувствие. Докато повечето от нас се учат от деца как да разбират чувствата на другите, как да се държат по начин, който да не ги засяга, и знаем, че нашите действия могат да влияят негативно върху околните, нарцисистите въобще не се тревожат от това. При тези личности съчувствието или разбирането на вашата ситуация е много ограничено. Или ако го има случайно, то е със скрита цел. Вие може да имате тежко болно дете, за което трябва да се грижите, което е в момента приоритет за вас, но нарцисиста пак ще иска на неговите неща да се обърне по-специално внимание и той трябва да е по-важен от вашето болно дете. Всъщност, една стъпка напред, нарцистичните личности гледат на емоциите на околните като някакви слабости, които потвърждават тяхното превъзходство и дори се опитват да ги използват срещу вас. Някои нарцисисти толкова ясно, осезаемо демонстрират своята арогантност и високомерие, че може да ги забележите само по походката, начина по който се държат, по реакциите им и по мотивациите им също така. Това са откритите нарцисисти и тях може да ги забележите моментално. Други обаче са доста по-прикрити. И те изискват специално внимание, защото точно те се оказват изключително опасни. Те са изключително умели в преструвките. Нарцистичната им емпатия е просто една фасада, за да спечелят доверието и симпатиите ви. Зад тяхната изиграна емпатия няма абсолютно никаква емоционална стойност. Тези хора няма да страдат с вас и изобщо пък няма да се радват с вас. Добър пример, който авторът Джо Наваро дава в книгата си "Опасните личности", е, например, когато шефа ви се обажда, докато сте с висока температура, болни у дома, уж да ви попита как се чувствате, но всъщност вие знаете, че истинската му загриженост е кога ще се връщате на работа. При нарцисистите е абсолютно същото. Тяхната емпатия е толкова плитка, тя стига до там. Може да изглежда, че ги е грижа за вас, поне в началото наистина са способни да ви заблудят, докато не откриете един ден, че всъщност тяхната загриженост за вашият живот, за вашето благосъстояние въобще не съществува и е страшно повърхностно. Засяга ги само тогава, когато те имат някаква изгода или те са засегнати пряко от това, което ви се случва. Въпросът, който изниква сега обаче, който е важен, е защо понякога е толкова трудно да ги разграничим, защо е толкова сложно да се предпазим ефективно от такива личности. Това е защото тези хора са толкова силно загрижени за това как изглеждат, че 99% от времето те се преструват. Вие не знаете кой стои срещу вас. Те преправят поведението си изцяло, за да контролират изхода от ситуацията. Така вече ще са напълно запознати какво впечатление ще оставят у вас още преди да е приключила срещата ви. Нарцисистите искат да налагат техния наратив винаги и правят всичко възможно да контролират всяка ситуация по такъв начин, че да има очаквания ефект.
Не трябва да се чувствате оплашени от това, което говорим, а по-скоро трябва да се чувствате надъхани е думата, защото ще имате познанията, ще знаете как функционират тези хора в ядрото им и по този начин с тези знания ще ви е много, много по-лесно да се предпазвате от тях. Въпреки всичко, което ви казах до сега и добрата адаптация на нарцисистите в днешния свят, добрата новина е, че те могат да поддържат тази фасада, тази роля само за определен период от време, тъй като това изисква много време и много усилия. Рано или късно истинските мотиви, истинските лица на нарцисистите излизат наяве. Може да отнеме години, но се случва, вярвайте ми. Ако сте изпитвали тази ситуация лично, ще усетите как един ден просто нещата кликват и разбирате, че през всичките тези години вие сте живяли под един покрив в най-лошия вариант с нарцисист. Чудили сте се, лутали сте се, защо се чувствате емоционално изтощени, защо сте в депресия, защо сте гневни, демотивирани, а тя е била пред очите ви през цялото време. Когато околните в един момент се осъзнаят и спрат да се отнасят към нарцисистите като специални и неповторими, каквито те смятат, че са, когато спрат да им дават одобрение и запас за подхранване, тяхната реакция става непредвидима и може да варира от хленчене, зависи с какъв нарцисист имате работа, до избухване в гняв или най-лошото, агресивната проява, до чисто насилие. Те започват да ругаят, да обиждат, имат силно отмъстителна природа, способни са да таят злоба много дълго време. Те няма просто да се ядосат за известно време като нормален човек, да се скарат с вас, а ще започнат да кроят планове как да ви унищожат. Най-силно мразят да губят хора, които подхранват нарцистичния им нагон. Мразят истинските им лица да излязат наяве, тъй като нарцисистите, които са толкова зле проявени, ненавиждат и себе си. Най-опасните от тях са тези, чиято пълна липса на емпатия и високи нива на грандиозност граничат с психопатия. Способността да причиняват вреда без никакви огризения. Тези хора нямат съвест и ще използват другите емоционално, финансово, а понякога и физически. Ако им харесваш и им подхранваш нарцистичния нагон, ти си удобен. Обаче, ако не им харесваш, ти си повече от неудобство. Ти си нещо, което те трябва да принизят, да унижат или в най-лошия вариант да унищожат изцяло. Нарцисистите са склонни да подредят цял живот около една единствена цел и това е да ви попречат да живеете спокойно, ако сте ги прецакали. Те ще ви клеветят, ще се опитат да ви уволнят от работа, ще се опитат да настроят най-близките ви хора срещу вас. Това правят засегнатите нарцисисти. Когато четем за жесток родител, който изоставя или убива собственото си бебе, за да може да отиде да купонясва някъде, това, с което си имаме работа на първо място, е нарцистична личност. Някой, който надценява себе си и обезценява другите с хладнокръвно безразличие. Когато споменаваме силно ревниви мъже, ето, най-често срещаните, най-скорошните, най-наболелите случаи, които посягат на приятелките си, на съпругите си, застрашават живота им, защото са обърнали внимание на някой друг. Говорим точно за нарцисисти. Разбира се, тази емоция, ревността, може да се прояви по негативен начин, по много други причини. Това може да е недобре обработена травма. Изневерявано му е периодично, с неговото доверие е злоупотребявано от много различни хора. Тази ситуация се е повтаряла няколко пъти. Разбира се, може да почувстваш силен гняв, силно разочарование, когато някой обърне отново внимание на някой друг, но не на теб. Но това в никакъв случай не оправдава насилие. Никога няма да хванете нарцисист да ви се извинява. Те не смятат, че правят нещо нередно, когато подлагат на насилие близките хора до тях. В клинични изследвания е открито, че индивидите с нарцистично личностно разстройство може да имат когнитивният капацитет да разберат емпатията, но те са мотивирани да не се ангажират с нея.
като това може да бъде свързано с техните грандиозни стремежи, фантазии и нужда от егоистично поведение. Много интересно откритие при хората с патологичен нарцисизъм, особено тези, които са на ръководни позиции, този дефицит на емпатия всъщност може да бъде много полезен, е открито. Естествено полезен временно и в определени обстоятелства. Книгата на Кевин Дътън хвърля светлина върху тези аспекти и я препоръчвам силно, ако искате да разберете повече. В нея се описва подробно как апатията в тази среда може да усили постиженията и производителността на индивидите, което прави поемането на рискове и фокусирането по-лесно, особено в емоционално предизвикателни ситуации. Според изследванията на автора, професиите с най-висок брой нарцисисти в една среда са на първо място предприемачите, не знам дали това ви очудва, политиците, хора, които обичат да са в светлината на прожекторите, много често, и адвокати. Открито е, че когато са в уязвимо, засегнато състояние, когато ги обидите, когато ги прецакате, хората с нарцистично личностно разстройство имат поведение по-сходно с това на хора, които имат гранично разстройство на личността. Това е установено по техните реакции и по техните импулси. Когато са засегнати, нарцисистите могат да изпитат силни, обземащи емоции, като срам, завист и ярост, които им е много трудно да регулират. И точно по тази причина трябва да знаете как да се самосъхранявате в този момент. Дадох ви значителна информация за вътрешният свят на нарцисиста, как процедира той, какво мисли, как действа, и предполагам, че тези от вас, които са останали до тук и слушате, продължавате да ме слушате в момента, може вече да сте се сетили за един-двама ваши познати. Ако случайно нямате такива хора около себе си изобщо и не се сещате за такива, считайте се за късметли, наистина. Това, което следва да обсъдим малко преди да стигнем до края, е за какви знаци и чувства вие трябва да следите във вашето си вътрешно поле. На какво трябва да обърнете внимание, за да се предпазвате по-ефективно от нарцисисти преди нещата да загрубеят. На първо място, може би най-важното нещо, което повтарям постоянно на хора около мен, трябва да осъзнаете, че никой на тази планета не може да удовлетвори нарцисист. Трябва да проумеете, че тези хора не се променят. Мисълта, че може да оправите нещата, че може да проведете някакъв разговор, който е градивен с такъв индивид, който страда от това заболяване, ще нанесе сериозни емоционални, в най-лошият вариант тежки физически щети върху вас, не върху нарцисиста. Хора, на които им се налага да имат ежедневен контакт с нарцисисти, споделят, че се чувстват уплашени, неразположени дори физически, тревожни, объркани, когато знаят, че им е време да се срещнат с този човек. Ако имате каквото и да е такова чувство негативно в себе си, ако го усещате, обърнете му специално внимание и не го игнорирайте. Някои хора казват дори, че нямат апетит, когато трябва да говорят с нарцисист. Много от нас са научени просто да прощават и да забравят, особено когато нарцисиста е от кръга на семейството или кръга на приятелите. Но тези личности, ще ви кажа, разчитат точно на това. Да забравите, да им простите и те отново да ви наранят. Когато ви нараняват многократно, отново и отново, вие се чувствате ужасно победени, изтощени и наранени, а нарцисистът отсреща изпитва екстаз и се наслаждава на това. Той се наслаждава на факта, че може да ви използва, че вие го допускате отново до себе си, че вие му прощавате. Манипулира ви, използва ви, унижава ви, вие му позволявате и по този начин му давате безграничен запас. Той обожава това. Запомнете, моля ви, че не може да се разберете по нормален начин, по здравословен начин с такива личности. По-добре е, за да се опазите, изцяло да се самосъхраните, да се отдръпнете от този човек, от тази личност. В следващата втора част, която предстои да излезе, ще обсъдим специфични стъпки. 10 стъпки са, разделила съм ги, които може вие да предприемете в случай, че сте идентифицирали нарцисист в обкръжението ви. Какво може да направите от тук нататък? Как да постъпите, за да предпазите себе си
близките си емоционално и физически от такива индивиди. Искам да ви благодаря сърдечно, че решихте да останете до краят на тази серия и силно се надявам информацията, която съм дала, въпреки че е само първа част, да ви е била полезна с нещо. Моля ви, извлечете както намерите за удобно полза за вас. Споделете за това, обсъдете тези теми с хора, които са близки до вас, както сметнете за добре. Безкрайно благодаря за нестихващата подкрепа, това, че останахте с мен, до мен и ме подкрепяте през всички сезони на канала, през всички мои лични премежди и промени, които съм решила да правя, защото искам да работя с страст. Искам да работя с смисъл. Искам да използвам тази платформа за нещо по-голямо. Пожелавам ви прекрасен остатък от седмицата. Силно се надявам да се върнете отново за втора част и да продължим тази поредица заедно. Безкрайно ви благодаря за вниманието. Пазете се и до следващия път.